Да, застанете да възмирам. Слава е това, да бъде много колега. Айде така една снимка да го направим. Айде малко да отворите снимка да направим. Айде да видя всички. Само господина да... Айде всички тук... Това бубака не гледа. Айде тук да направим една снимка на всички. С класа. Няма нищо, нека да имате снимки. Само ако може да снимам и пак. Айде, моите момиченци, иди я там отстрани да снимаме. Айде всички. Айде за снимка, заставайте за снимка. Госпожо, нека да ви снимаме. Ще направим снимка сега тук на децата. Айде да направим снимка. Докато не са купени всички. Айде, бабо, иди. Само да ги снимаме и пак ще гледа. Усмивки. Айде,
Какво е класно? Айде снимка! Когато можеш! Само е тази жена, трябва. Бабата, тя... Няма, ще дека си избира. Айде ли че се да го видим? Тя опорите гледа. Ейте тук усмивки! Усмивки! Айде, готови са! Чакай, че си пътяга неща. Yeah.
Ik heb een jaar.